една птичка пролет не прави. В днешно време трябва, особено на по-младите поколения, те да се учат, да им се показва, да им се дава пример, защото ако няма такива събития, откъде ще дойде съзнанието им, откъде тези деца ще научат как да се държат с света, с природата около тях. Трябва им някой, който да им показва правилния начин, трябва за това нещо да се говори, трябва да има още повече инициативи, за да може планетата ни да ни е още по-красива и още по-здрава и да я запазим за колкото по-дълго можем. Това зависи от нас. Няма кой друг да свърши тази работа, която е отредена на нас като граждани, като ползващи средата. И точно заради това смятам, че ние сме тези, които трябва да се грижат за природата. По този начин всъщност нашите граждански права стават по-разбираеми, когато изкуството винаги е по-близо до хората и то представя по разбираем начин сложните проблеми. Бъдете активни, отстоявайте гражданските си права, вярвайте, че от вас зависи